домашният дискомфорт може да ви изненада навсякъде. Случвало ли ви се да не можете да си намерите място и да сте готови дори и на нестандартни методи в борбата с газовете и подутия корем? Може да е стандартно, но е ефикасно. Комфортекс – уникална билкова комбинация. Една таблетка с три ефекта превръща дискомфорта в естествен комфорт. Повече информация на credoapp.bg.